la merde, ça. Ils vont. D'accord. Ah, Scotch. Lève-toi. Nu brat, pe TV, kak je život? Sta. Sluši se, ti nali ne gledaš na mene? Ne, po prvi znaš, brat, aš ne sam po te sralči. Te to znaš. Аз за разлика от тебе обаче гледам. Знаеш какво съм? Митничарите са ударили целите. Прибрали са 250 хиляди евро. 250 хиляди евро? 250 хиляди евро. Страшно много пари, брат. Не думай, брат. И какво правим? Какво правим? Мудря ми! Ти е ясно. Как? Еми, не мислил съм нещо. Слушам, брат. Зарато и съм го взял и тос. Какво е това? Ой, не го ли помниш? Не, брат. Сериозно? Не. Тос е от София, бе. Он е удар. Удар. Да, бе, е удар. Абе, последния дето в банката ударихме с те бона, бе. Оле, мале. Какво става, брат? Той замина за Мексико. Еми... Както да е? Как? Имаме хора. Важното и да успеем да наредим да лъвете, защото имам само аз. Местят го, те с пари от мента в някакъв склад в кафеза и ги местят след раз. Неделя ги изнася. Да това имаш план. Нищо така. Някой са да. Едно нещо ме притеснява само, брат. Емил. Помни. Защото преди време, брат, но вътре за сини пари. Гора 100 хиляди. Нямам двери. Нямам двери, брат. Усещам, че осъде работа. Или нещо. Само го прецакаме или? Да го прецакаме, брат. Нямам доверие, разбери ме. Просто, миналия път, просто забрави. Добре, ще ме. Ай, добре. Ще се чуем. Чао, брат, не съм. Нов огър, а? Някак? Повтаряме старото. Знаеш, че са на огър? Да няма да работи. И аз предпочитам ти. Чакаме. Това е плана на Е, входа е тук. Тук на първо място имате охрана. Така. Той стои след малка вратичка. В смисъл от тия дето са плъзгащи. Трябва да го прикарат и да се придържи достатъчно много, защото не го чуват и тъпа на етики.
ти да го удариш в джамо. Докато се тресе, ти направо да падне. Отваряте вратата му, взимате ключовете, сейфа се намира в стаята от дясно. Влизате там, там трябва да има охрана със сила. Поне едите. Ясно ли ви сме? Пречупвате го без следи, възможно да няма отпечатък на това, ще го оправя. Взимате целия кейс и го махате. Баравара с кейс. Баравара с кейс. Защото ако оставите там сейфа, няма стане. Мисъл, ще има отпечатъци по него, ще има разни работи, косми, мосми, путки майни. Неща да стават си дънки. Не забравяйте, че освен тескинти има и нещо друго. Помниш ли, Оля, дето беше с мене? Мексико. Дето идва от Мексико? Да, същия. Миналия път ме беше прецакал. Тема беше прецакал, че аз ходих да лежа по районите, той избяга с първите и си беше газал Мексико. Не, не думай. Ти за кой мислиш? Ти съм го планирал за него. Искам да го думним и да го нагъзя от кучи газа. Значи цепен парти на тумата. Тоест ти искаш да кажеш сега, че ние обираме кейса, но тук трябва на него. 100% точно това сме на това. И как стана? Не, не, е просто. Аз ще очакам с колата отвън. Аз съм наблизо. Ще ви кажа кога да спра. Къде да спра, ще очакам от отбежната точка от другата страна. За да може ви от тук да влезете, от тук да излезете, през джама. И директно се чакаме на отбежната точка. Той от друга страна няма да знае толкова. И там разчитаме да се прецака и него да го хванат, защото той ще влезе малко по-късно от вас. Тези вече са по-свестни. Ще му траснат белезниците, защото ще го видят, че какво прави там. И готово. И готово. Господи. Ясно ли? Добре. Добре. Правим го. Правим го. Ай. Да. Шантала. Ко направи, бе? Просто работи за кухните, човек. Колко прави сега? Де я знам, ще го заровим някъде. Ко да го правим? Кинти дес. Де, зайби кинтите, давай да варим. Давай, баща го да занимаваме.
майката. Чаше, дай го изправи. Хай са паш го, попърна на стената. Държи го, Ташо. Не. Ще е взял. Де са парите? Няма пари, човек. Те няма пари. Няма, човек, празно е. Какво е празно е? Няма пари, човек, казвам ти, празно е. Шивания сейф беше празен. А ТОС? ТОС е корумпиран, брат. ТОС работи за шибаните куки. Влизам човек вътре и ТОС почва да им се смей. И се опита да ме заклещи педала. Шивания педал се опита да ме заклещи, аз успях да му се шмугна някакви си да избягам. Ай, почвай да купаеш. Хубаво. Тук ще го намерят ли според тебе? Надявай се, че няма. Ах, майката, брат. Ти е много твърдостта. Абе, рива, аз ти купай. Давай тук купай, по-малко има. Дам една цена. Чакай, чакай. Първо да го заровим, после ще пушиме. Дай ми една цигара, докато чакам. Айде измисли, а не да мога да. Дай, ще осъмним. То се е видял. Ма тук, да, тук човек има фермер. Нали знаеш тази работа, че тук има фермер и може да засмърди? Те ще женат после. Има време да пласни фиги. Бил в майка. Дайте сме, дайте сме. Еко смърш тук, я стои само там. Ваната ви тук. Колко можеш. Страшно с... Тимата да... Паня! Е!
Не, аз измислих, аз съм, че трябва да убирам митницата и че то ще излезе предател. Извинявай. Сега. Но убил твой човек, кой стана? Точно, защото беше мой човек. Алкал. Е, сега ще му еба майката на този човек. Така майка му се еба. И сега какво правим? Новата вълна, но стилът е OG. Всичките на гетто.